е жив и здрав човека. Не го знам как се казва, за първи път през живота си идва тук като човек. Аз откакто живея тук не съм го чувал, не съм го виждал, обаче ебала. Много хубаво се чува между другото. Аз не знам камерата дали улавя добре звука тук микрофона. Аз го чувам перфектно. Ще е едно, че ми пее на 5 метра от мен човека. Не е много близо. Голяма работа е. Браво на човека. Българин. Истински българин. Да е жив и здрав. Настроение ми създаде. Да жив и здрав. Това е българското, скъпи зрители. Това е, трябва да го тачим, да не го забравяме, да живее в нас. Това е истинската музика на българина. Това е. Браво! Дали ще изкара още една песен? Ще изкара, бро! Един поздрав за всички българи, които са далеч от България. На живо човека свири. Специално за вас. Да сте живи и здрави. И да си дойдете лятото, ако можете.
здраво! Това беше, скъпи зрители, насладихме се на един истински българин, човек, който умее да свири. Той ни зареди с хубави емоции, с нещо българско, нещо, което трябва да любим и да тачим, да не забравяме истинската музика на българина. Не казвам нищо лошо за всички останали жанрове в музиката, но това е нашето истинското. Пак казвам още веднъж, да е жив и здрав човека. Има такива хора в нашата родина. Сигурно не са малко, просто може би нямаме възможност. Да, той си пусна музика, да. И потегля с колелото по пътя си. Един истински българин. Чао! Ще те пусна на българите в чужбина, да знаеш! Айди! Моля! Не само в чужбина. Исках да кажа, да ги зарадвам тях, защото те са далеч от родината. Ай, пей! Това е, скъпи приятели. Замина си човека и ни остави тук да размишляваме върху хубавата музика. Зарадвах се, малко се натъжих. Благодаря ви, че бяхте с мен. Довиждане!